От години недостигът на медицински сестри в България се очертава като един от най-сериозните проблеми в здравния сектор. Независимо от честата смяна на управлението, от честата смяна на ресорните министри, не изглежда по този въпрос да има видими резултати и някакъв напредък. Разбира се, дефицитът на специалисти, които са и най-близо до пациентите, оказва влияние и върху работата в болниците. Последните данни от тази година, изнесени от Асоциацията на професионалистите по здравни грижи, гласи, че часовете извънреден труд, ниските заплати и липсата на признание са сред основните причини за големия недостиг на сестри и на професионалисти по здравни грижи в болниците. Дискусия за здраве започва. Днес ще коментираме темата за недостига на професионалисти по здравни грижи заедно с Милка Василева, председател на управителния съвет на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, и Майя Илиева, председател на Синдиката на българските медицински специалисти. Здравейте, дами, и добре дошли в студиото. Здравейте. Започвам с следния въпрос, с актуалните новини от тази година. Колко са медицинските сестри у нас, около каква бройка варират, по какъв начин варира броем в последните 10 години у нас? Може би към госпожа Василева, защото уточнихме, че вашата организация е поръчител на това проучване, което беше проведено през 2023 от Галъп. Кажете ни вие. Това е една изключително трудна и изключително важна тема не само за нас като професионалисти, а и за цялото българско общество. В момента в България има около 23 800 медицински сестри, като една трета от тях са на възраст над 65 години. Проблемите са жестоки. В последните 10 години има намаление с около 20% на броя на медицинските сестри. Казвам медицински сестри, защото проблема действително е най-сериозен при медицинските сестри, но това важи и за всички останали професионалисти по здравни грижи. Около 3500 акушерки има в момента, а има необходимост поне от около 8000. През 1993 година при 168 лечебни заведения в България имаше 55 000 медицински сестри. В момента при 360 лечебни заведения имаме около 23 000 медицински сестри. Всеки може да прецени за какъв тежък проблем става въпрос. И разбира се, причините за това положение, в което сме в момента, някои от тях вие казахте, но те са много повече. Още в първите години на демократичните промени, някои управители на лечебни заведения решиха, че първо ще се кратят медицински сестри и санитари. И това се случи. Но западният свят много бързо осъзна колко добре са обучени и какъв висок професионализъм имат българските медицински сестри, акушерки и останалите професионалисти по здравни грижи. И разбира се, те заминаха навън. Като казвате това, ние много често говорим и в студиото за това, че лекарите ни отиват в чужбина. Като говорим за това така наречено изтичане на мозъци, че лекарите, които заминават, отиват в чужбина. Само че и медицинските сестри ли заминават в чужбина? Толкова голям ли е броят и на специалистите по здравни грижи? Като говорим, вие казвате медицински сестри и за акушери, и за друг тип професионалисти. И те ли тръгват натам? Това ли е по-голямата бройка, която е напуснала България, или просто се преквалифицират? Повече медицински сестри, отколкото лекари, са напуснали българската здравна система, за да работят навън. Съгласно европейския регулатор на регулираните професии, в Европа работят регистрирани 8500 медицински сестри. А има много медицински сестри, които работят в социалния сектор, особено на немско-говорящия свят, които работят легално с трудови договори. Така че конкуренцията на западния свят е изключително жестока. И за да се справим по някакъв начин с проблема в България, трябва една изключително сериозна, дългосрочна политика, политическо съгласие и естествено много добро държавно управление на здравеопазването. Тук, като казвате държавно управление, ще направя уточнението, че вие сте двете дами в студиото, но ние поканихме и представител на Министерството на здравеопазването. Те, за съжаление, отклониха тази покана. Това е причината да няма човек
от изпълнителната власт, който да обясни поради каква причина така стоят нещата. Госпожо Илиева, коментар за всичко, което каза госпожа Василева, и вие сте много ценна с присъствието си, защото вие можете и на практика да ни кажете как изглеждат нещата в болниците, как изглежда работата на медицинските сестри в момента през 2023 година в България. Кажете вие, вашето мнение. Категорично, работата е много тежка и тя, една медицинска сестра изпълнява няколко дейности, разбира се, замества и няколко колежки, тъй като до момента, госпожа Василева може да потвърди, стандарти за работа няма. Такива се опитваме да прокараме от много години, тя още повече, ние от 4 години, откакто тръгнаха протезите. Така че работата става все по-тежка, все по-отговорна и за съжаление тази работа ни превръща в недобри специалисти. Тоест, ние не сме застраховани от грешка вече, тъй като сме пренатоварени, нямаме време за пациентите, тоест ние сме там само за да попълним графика. Една медицинска сестра може да обгрижва между 30 и 60 пациенти. В много от лечебните заведения, които са в провинцията, една медицинска сестра обслужва две звена в събота и неделя, без лекар. Тук мога да кажа, че пък в големите болници, включително и тези, които са университетски, независимо дали са държавни или частни, там пък графиците се попълват от немедицински лица. Това са болногледачи, студенти, здравни асистенти, които на практика вземат място за медицинска сестра, тъй като по график няма кой да работи. Няма болница в момента в България, която да отговаря на каквито и да било изисквания за нормално съществуване, за качество, за обгрижване на пациентите. Може би мога да отворя една скоба за една единствена, поне според моите впечатления. Това е държавната болница Омбал Свети Иван Рилски, където от години няма липса на медицински специалисти, на кадри изобщо. А как е постигнато това в тази единствена болница, в която казвате, че се постигнат стандарт? Добро управление на болниците, защото там преразпределението на средствата явно става по много добра методика, там няма колеги, които да не са доволни, там не напускат колеги, напротив, и там и пациентите са доволни, тъй като ти имаш време да му обърнеш вниманието, което му се полага, да си изпълниш задълженията качествено, така както би трябвало да бъде във всяка една болница, и от тук нататък вече да си удовлетворена от работата, която вършиш, тъй като повечето колеги, които са моя възраст, аз съм средна възраст, около 50 години, са започнали тази професия с желание и това е тяхно призвание. Не просто както сега тези колеги, които започват да учат за нашата специалност, искат да вземат диплома, само и само да заминат навън и да работят там.